Здравейте, приятели! Това съм аз, Digital Gamer, и днес, както виждате, ще снимаме на Subway. Моля ви, не искам да ми се сърдите, че първото, отдавна не съм снимал клипове и тази игра е с хак. И за това сега ще играем, като играя. Имаме сега. Имах ключове. Вижте ми рекорда колко много. Ще чакаме това да свърши. Я да изгадим магнит. Така, малко съм слабнал на тази игра. Позволено е да ползвам ключове до 16. Моите правила. Аз съм си ги измислил. Да, бе. Така. Пал внимателно, моля се. Това рекорд да го направя, използвах. Ти ми трябваше. Хора, сям се. Гледай се като това. Гледайте колко прави. Вижте героите, сега се така героите. Там да се взема клип. Аз съм се след част Хомбор. Ето героите. Аз съм със тоя. Той не ма кеф, ето има кеф повече. Тоя... Зомбито има кеф, това не има кеф. Ето има кеф. С черни колам. Може да се каже, е женско е. Как там се прави? То е с героя, с който започвате. Аз го имам преди. Имам тая е той голям, той е той. Аз вчера започнах да играя. Ще играем с нинджата. Няма да сменям холборда. Той е летящ. Вижте сега. Това да ползваме и тя. Защото трябва ми дават прикарат. Сках магнит. Гледайте. Летя в... Той. Ето. Гледайте. Летим. Вау. Взимайте. Взех ли го? Не. Тук вече. Не! Исках да го взема. Не. Малко съм това. И искам да... На втория ми клип на FIFA Mobile някой ми е писал Роско Суперс. Искам да разбера който е. Пишеше Мими Русиева. Не знам. Някаква клас. Не знам кой е. Искам да пиша отдолу в канала, в коментарите и аз в описанието канала. Да пише кой е. Дали го познавам от някъде. Защото не знам кой е Мими Русиева. Видях, че има 3 клипа. Най-новия клип няма показания. Другия май има 6. Не знам. Другия колко има. Не съм гледал показанията. Тук вече отява напред. Замечи. Сноуборд, летим. То сноуборд е много як. Холборд, сноуборд. Клякай. Взех
трябва да има фън. О, котика. Хоп, хоп, хоп. И хоп, хоп, хоп. Ти вие иска го направи. Да се легавя. Тук беше и той. Имаме право на още един път. Да, ти беше път. Ти ми последния шанс, хора. Какво се случи от тук? Так ви снявам едно такова. Сега изграя още някакво игри. Зависи колко ще бъдат дългите. Ако не умирам, са дългички. Вземам клик. Вземам магнита. Хоп, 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 хоп. Какой ти е? И между другото, предната игра взех някакъв въпросителен. Ако някой знае какво е, защото аз... Той много го мраза, хора. Точно той. След това клип снимам на FIFA Mobile. Защото днес обещах да снимам на моите съученици. Ето го въпросителния. Те най-да coins. Пише там coins, пише такова. Coins, moins. Не виждаш яко. Гадното. Я захрах. Ти трябваше да го взема. Сега, хора, умирам още един път. И приключвам клипът. И почвам в FIFA Mobile. Ако стигне времето, защото аз днеска съм на тренировки от 6 часа. Трябва да тръгна на 5:30. То сега ще ви кажа. Само да дам малко пауза. Пауза. 4:40. Има време. За още един клип. Но аз тук вече почвам. Какво делото е? Ще купим няколко кутийки. Такви с... Това нещо няма съпане от тук. Китара. Парички, само толкова след нолайс. Да, другите кутии ми дат. Аз съм забрал да си ги апгрейдна. Мала. Купрам се. И хора може да си купувате мисиите безплатно. Тях безплатно. За 2800. Това е първия мисъл. Купувам я. Пак първа. Те се увеличават парите. Ето трета. Пак. И вижте отгоре какво се правя. Не, ще изграя още една. Само заради вас. Къде е магнита по средата? Този път поне. Хора, ако искам да смина рекорда, трябва да ползвам блок. Оп!
Аз направих първо хора на ляво, после на дясно. Беше тъпа игра. Хора, това ще мисля от този клип на Subway Surf. Ще направя поредица. Това ще е първи епизод. И ще се видим след малко с FIFA Mobile.